Казвам се Веселка Христова Стоева. Живеем в Горна Оряховица, но съм родена в град Троян. Едни приятели ни казаха, поканиха ни още миналата година, като ни разказаха, че ще бъдем много доволни. Аз не знаех какво ни очаква. И тръгваме си днеска с страхотни впечатления. Процедурите много ми харесаха. За първ път правя такива процедури. Персоналът са много мили, много усмихнати, винаги отзивчиви, добрички, професионалисти. Просто масажи, всичко. Абсолютно. Климата, страхотен, въздух, разходки. Вкъщи водя заседнал живот. Бях детска учителка, 30 и колко години и имах много стрес в работата ми. И тук се чувствам, вече се пенсионирах, но вкъщи трудно заспивах вечер. А откакто сме тук, вече 7-ми ден, заспиваме рано, спим цяла нощ. Тези процедури просто много, много добре, специално на мен ми влияят. Храната е изключително вкусна и разнообразна и много полезна. Вече ще се стремя да приготвям вкъщи такава храна. Просто се чувствам, понеже имах и проблеми с стомаха. Откакто съм тук, много ми е леко. Друго какво? Нямам думи. Просто и процедурите, просто когато ни ги правят, за първ път научавам за това раздвижване на кръвта. Винаги след процедури съм много червена в бузките, което всичко, и ваните, и процедурите с солта, видях и ще се опитам да ги практикувам. Имам 2 внучета и така, ако видя, че нещо се разболеят, ще практикувам. И така, дъщеря ми е с мигрена, казах и научих тук как минава болката, киснени на крака, студено на главата. Много съм доволна и не се тръгна.